Ако и вие всъщност се чудите дали тези 5-10-15 минутни тренировки в домашни условия със собствената глас са ефективни, то останете до края на видеото и ще разберете. Отговор е зависи, като ще ви моля да останете до края на видеото, за да разберете кога и за кого биха били ефективни тези тренировки, за да може все пак да прецените за себе си дали да ги правите. Като ще съм ви много благодарна, ако сега цъкнете един палец нагоре на видеото, за да може да достигне до повече хора и да подкрепите канала. А сега, нека да започваме. Почти всеки ден по време на извънредното положение получавам въпроси от сорта ефективни ли са тренировките на Памела Рейв и на Хлои Тинг. Дано да казвам името и правилно на Хлои Тинг, дали са ефективни, дали има смисъл да ги правите. Тези тренировки биха били ефективни за тези от вас, които са напълно начинаещи и за тези от вас, които не са тренирали каквото и да било. В този случай тези тренировки ще дадат достатъчен стимул да покачите някакво количество мускулна маса и да изглеждате по-добре, отколкото сте били преди това. Проблемът обаче е, че колкото повече напредвате, толкова по-малко ефективни ще бъдат тренировките изцяло със собствено тегло. За да подобрявате постоянно физиката си, трябва да покачвате мускулна маса. А за да покачвате мускулна маса, то трябва да прогресирате на упражненията, които изпълнявате, т.е. да ставате по-силни на тях. Ако в началото не сте можели да направите 10-20 клека без да се изморите или пък не сте можели да завършите една тренировка за дупе, която е 5 или 10 минутна тренировка в интернет, то такива тренировки биха ви били полезни и бихте имали ефект от тях. Но в един момент, в който вече може да направите 100 повторения, например на дадено упражнение със собствено тегло, или пък може да издържите 20-30 минутна тренировка със собствено тегло от тези с таймера в интернет и то без никакъв проблем, едва ли ще имате някакъв по-нататъчен прогрес, защото тренировките по-скоро вече ще се превърнат в кардиотренировки, отколкото в силови тренировки. И по този начин в най-добрия случай вие ще поддържате постигнатото и ще изгаряте просто едни допълнителни калории. Разбира се, това, че е трудно да прогресираме със собствено тегло, то не означава, че това е невъзможно. Може да използваме по-трудни вариации или техники на дадено упражнение, за да може да направим дадената серия по-трудно. Например, от good bridge на два крака да преминете към good bridge на един крак, от клек на два крака към български клек или клек на един крак, или пък да използвате техники, които да направят упражнението по-трудно. Като например, пауза от няколко секунди в най-трудната част на упражнението. Например, за hip thrust и glute bridge това ще е горната позиция, а при упражнението клек и неговите производни това ще е долната позиция. Трениране до отказ. Като наистина е от доста важно значение да тренирате до отказ или близо до отказа, ако изпълнявате упражнения със собствено тегло. И тъй като това става доста трудно в даден момент, понеже упражненията стават доста лесни, трябва да се изпълняват по-трудни вариации, за да се достигне до отказ при по-малък брой повторения. И това, че ще се стига до отказ на някои от упражненията, не означава, че формата на изпълнение на упражненията трябва да се разваля. Стремете се всяко повторение да е с добра форма, за да намалите риска от контузии. И разбира се, ако пробвате дадено упражнение за първи път, определено няма да е добра идея да го правите до отказ, затова мислете трезво. Пулсиране в най-трудната част на упражнението е друга техника, която може да използвате. Тук отново използваме принципа от техниката за паузата. Комбинация от различни упражнения без почивка между тях, както и при тези готови тренировки с таймери. Техниката Myo Reps, за нея ще оставя линк долу в описанието. И разбира се, има още много такива техники. И въпреки, че е възможно да се прогресира и с тренировки със собствено тегло, то както виждате е доста по-трудно и трябва да имате добри знания, както и повече въображения, за да може да затрудните тренировките си и да си осигурите постоянен прогрес. Затова аз смятам, че най-ефективният начин да покачите мускулна маса са тренировките срещу съпротивление. Това са тренировките с тежести във фитнеса, тренировки с някакъв вид тежест във къщи или тренировки с ластици. Всички тези са по-добри от просто тренировки със собствено тегло, защото ще стимулират по-голям мускулен растеж, което е и нещото, което трябва да търсите, за да изглежда тялото ви по-стегнато и по-оформено. Основният проблем, според мен, е, че повечето известни фитнес модели в социалните мрежи, които предлагат тренировки от типа 5-10 минутна тренировка, заблуждават феновете си, че ще постигнат резултат
резултати като техните. Като това до една степен включва и мен, но изчакайте до края на видеото. Например, в канала на Памела Рейв, която аз супер много харесвам и следя вече може би от 4-5 години, още преди да започна да тренирам във фитнеса, аз започна да я следя. В нейният канал има само единствено тренировки с собствено тегло, но без тежести. Докато тя в нейното ежедневие тренира главно с тежести във фитнеса. И физиката, която виждате, красивата и физика, е в голяма степен благодарение именно на тренировките във фитнеса с тежести. Но тя поне за сега не качва тренировки с тежести и по този начин феновете й правят само тренировките, които качва, а именно тези 5-10 минутни, 5-10, 15, 20 минутни тренировки в домашни условия със собствено тегло. И едно 90% от момичета няма да постигнат резултатите, които очакват, когато започват да правят тези тренировки. Сега да не си помисли, че имам нещо против Памела, както казах, тя ми е любимка, аз просто споделям мнението си по отношение на тези тренировки вкъщи със собствено тегло, тъй като нейните тренировки са в момента най-популярни и най-гледани и получавам наистина доста въпроси относно нейните тренировки. Дори под последните ми видеа с тренировки с таймер бяха писали няколко човека, че едва ли не аз съм копирала тези тренировки от Памела. Да, аз съм споделяла много пъти, че тя ми е любимка, но това означава, че копирам от нея. Както може да напишете в интернет, да видите колко много момичета правят тренировки с таймер в домашни условия със собствено тегло. Все пак и Памела, и другите правят това, което се търси, което хората търсят. Просто някои хора си мислят, че съм копирала от нея, защото я харесвам, или пък си мислят, защото в момента нейните тренировки са най-трендинг и стигат до това, че тя е измислила тези тренировки. Може да напишете в интернет, че още преди доста години други момичета са правили и преди Памела такива тренировки с таймер. Аз лично тренирам само с тежести и смятам, че резултатите ми се дължат главно на тези тренировки. Също така ви показвам много видеа как тренирам там и се опитвам да промотирам главно този тип тренировка, защото го смятам за най-ефективен. Това обаче не трябва да означава, че тренировките с собствено тегло не стават за абсолютно нищо. Аз също имам няколко видеа с тренировки без никаква екипировка в домашни условия. Мисля, че имам 2-3 тренировки за корем, 2 тренировки за долна част и една за цяло тяло, като скоро мисля да направя и една за горната част на тялото. Просто защото искам да имам такива видеа за тези от вас, които са начинаещи и предпочитат да тренират в домашни условия или пък не разполагат с оборудване, или за тези от вас, които в момента са възпрепятствани да тренират в фитнес зала или просто ги е срам да стъпят все още в залата. Аз тренирам със собствено тегло и правя такива тренировки от типа 5-10 минутни само и единствено когато съм някъде на почивка и няма фитнес зала или когато няма как да отида на фитнес, когато беше и ситуацията с извънредното положение. За съжаление, всичко, което обещава бързи и лесни резултати и може да се започне веднага, продава и се гледа. Именно такива са тренировките без екипировка в домашни условия. Затова и най-гледаното видео в канала ми на тема фитнес е 5-минутна тренировка за корем с почти 400 000 гледания до днешна дата, което е уау, това е най-гледаното видео с тренировка за корем в България, правено някога. Защото е кратко, звучи лесно, като чуеш, нали, 5-минутна тренировка, и може да се започне веднага. Като разбира се, аз не казвам, че тренировките със собствено тегло са лоши, но в повечето случаи те не са най-оптималното средство, което можем да използваме, за да постигнем резултатите, които търсим. Нека разгледаме някои плюсове и минуси на тренировките със собствено тегло. Някои плюсове на тренировките в домашни условия със собствено тегло може да са следните. Това, че са напълно безплатни и не трябва да плащате за тренировката, както е във фитнеса. Спестяват ви също така време, защото не трябва да излизате от вас. Могат да се правят навсякъде, при напълно начинаещи биха дали не лош резултат, но след като напреднете малко с тях, прогресът ще се забави или спре. Разбира се, ако знаете как да затрудните тренировките си, като използвате по-трудни вариации на упражненията или различни техники, то може и да имате резултати за по-дълго време. Ако добавяте и допълнителна тежест към тренировките вкъщи, то ще имате още по-добър резултат, но тогава, разбира се, по-скоро тренировките ви ще заприличат на тези с тежести във фитнеса. Минусите на тренировките със собствено тегло са следните, че са трудни за хора с много наднормено тегло. Прогресирането става много по-трудно, защото изисква познания за това как да направите самото упражнение по-трудно,
без да добавяте допълнителна тежест. И обикновено тези тренировки със собствено тегло са ефективни при напълно начинаещи и средно напреднали, и напредналите по-трудно биха имали резултат от тях. И сега ще се опитам да обобщя всичко казано до момента, за да не си тръгнете от това видео по-объркани. Тренировките без екипировка в домашни условия биха били ефективни, ако сте начинаещи. За да си осигурите постоянен прогрес, ще трябва по някакъв начин да прогресирате на тренировки със собствено тегло, които правите. Например, да издържате по-дълго време на тренировката или просто да я правите няколко пъти. Може да правите по-трудна вариация на дадено упражнение и да изпълнявате по-трудни техники от тези, които ви споделих във видеото. В даден момент обаче ще ви бъде наистина много трудно да прогресирате само с тренировки със собствено тегло и тренировките ви ще се превърнат по-скоро като кардио тренировки. Тогава е добре да се замислите да започнете да добавяте някаква тежест, дали ще бъде под формата на ластици или ще преминете към тренировки в фитнеса с тежести или пък ще си вземете тежести вкъщи, това вие си го решавате. Като по този начин, когато започнете да добавяте допълнителна тежест постоянно във времето, вие ще покачвате мускулна маса и, както съм казвала няколко пъти, може би 100 пъти, мускулната маса е отговорна за това вие да имате по-красиво и оформено тяло. Разбира се, трябва да тренирате редовно и да съчетавате тренировките с правилно хранене според целта ви. Например, ако целта ви е да свалите килограми, то вие трябва да се храните в какво? Калориен дефицит. Освен при начинаещи, тренировките със собствено тегло биха били полезни, ако сте на почивка или пък по някаква причина нямате достъп до фитнес зала или тежести. Или ако просто много ви харесват такива тренировки без екипировка и може да бъдете най-лесно постоянни на тях, то правете тях, защото все пак трябва да правим това, което ни харесва и в което можем да бъдем постоянни. И въпреки че тренировките със собствено тегло може да не са най-оптимални за покачване на мускулна маса, сега не използвайте това като оправдание, за да не тренирате изобщо. Това е голяма грешка. Каквато и форма на тренировка да е по-добре, отколкото да не тренирате изобщо. И дори да сте тренирали във фитнес с тежести като мен, ако поради някаква причина нямате достъп за известно време до такива тренировки, то със сигурност е много добър вариант вие да правите тренировки със собствено тегло, защото по този начин вие ще можете да задържите постигнатите резултати от тренировките с тежести. Така че останете с отворено съзнание, ако ще ви от полза, изгледайте видеото още няколко пъти и преценете за себе си. Ако сте над 18 години и имате нужда от помощ да влезете във форма и бихте искали да бъдете наш клиент, то ще се радваме да се свържете с нас на имейла, който в момента виждате на екрана. Там ще ви разясним какви са условията за съвместната ни работа и как бихме могли да ви бъдем полезни. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако е така, много ще се радвам да цъкнете палец нагоре, за да може видеото да достигне до повече хора и да се абонирате за моят канал с камбанка, за да не изпускате и следващите видеа. Също така, скоро най-вероятно ще има поредица от видеа, свързани с палянето на килограми, която също не е за пропускане. Благодаря ви още веднъж за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Бай-бай!